Ще правим поредици от всякакви неща. Днеска ще лелички в кафе. Ако искате да знаете какви са тия кафета, ама айде малко, ела да се виждаш. Така, сега. Заповядайте вашите кафета. Благодаря. Да се насладите. Оле, синче! Да, верно. Оле, пеме, ма виж си хубави кафенца, Синче, направо. Дай да ги пробваме. Айде да се измъкнем. Малко и ние да се насладим. Коби, горчеви ли ти? Да се насладим и ние. Най-накрая на кафенца. Как ти върви живота на ти? Все същото на леглото, готвя. Аз правим деца, те пък искат PlayStation. Моля ти се, искате ми, ще взема да работят. О, тия телефони са път PlayStation. Дай малко, ай на здраве. Що ние какво поръчахме? Така ми човек. Ние какво поръчахме на това меню? Ами две Неско и кафета. Колко са? 3,99. Айде, аз ще черпим. Айде, моля ти се, ще ме обидиш. Не, и ти. Не. Колко е? 7,98. Аз ще дам 10 лева. Не, аз искам. Моля ти. Извинете, сега ще се оправим. Сега ще се оправим. Не, аз ще ги... 10 лева Не. Не. 10 лева няма рещо. Чеко ще спаща. Айде, спиеме последните дъвки и да се тръгваме. Чай, че днес получих кръвно. Чай, че днес кръвното ми се вдигна много и да пия бавничко, защото го излоча всичко наведнъж. Няма и добре за мен. Спокойно. Свободно ли? Да, вземете ги. Айде. Айде, чао. Айде, пеним. Айде да ставаме и да тръгваме. Айде, довиждане. Довиждане. Айде, чао. До следващата част, да ме умни.